Здравейте, приятели! Днеска е петък и сме отново на общинския празник на града, на Битака сме. Снощи доста поваля дъждец. Вижте какво става, големи локви, да видим ще има ли хора днеска на Битака. Май доста от търговците ще са оплашени от времето. Но колите са доста пак. Да видим днеска с какви стоки ще ни изненадат. Ти го гърмели. Как искаш да видиш в YouTube? Добре, хубаво, гледай се. Говори глупости още. Кажи нещо на руски тогас. Серго, колко ви? Нещо ще съм на Битак. Нещо ще съм на Битак. А? А, я кажи нещо. Чулива, какво ти викаш една? Какво си правил? Съвършал си? Не, вика, що ма теглиш, бе? Що ма теглиш, вика? Защо, бати, ма теглиш, вика? Що са ме снима, къде? Това са значки, бе, човек. И че е значка това? Дясното е, къде, ето и. Я да видим ти сега. Значка, ето и, ето. Какво пиши? Победител в социалистическото съревнование. Откъде ги изкупа? Откъде ги изкупа, ма как е тия? От Франция ги вземах. От Франция? Мале! Оттам, за тук, за България. Те руски работи, бе. Да. Аре, къде ходиш ти, бе? Миналия път се разкарваш, жена ти продава кабелите тук. Къде кабелите, бе? Знам ги кабелите. Ще дадем да ги видим пак. Ще дадем да ги видим. Хелевски! Ош газим, ме! Ти ти е в това. Искаш ли сега хорен да ти го дам? Хайде, чакай. И после, ама, виждаш, че... Имаш? Не, че кола правя. О, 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 я виж там. Ти няма ли ти стане? А? Залов. Пълен се. На Милтек, те ли? Да. Ей, хората купуват там техника, виж какво става. Я да видим. Айде на картовките. На къде ще ходим? Сам ли си? Не, с жената гледам къде. А, загубили я. Бешарно. За кое дължа? Аз ще ти го покажа и така. Искаш ли да пим по-но кафе? После. После? Не сега. Леко, леко, малко да обиколя. Да видим сега. Ей, да не ми звъниш. Оригинал. Да не ми звъниш, викам. Да не ми звъниш.
Тук съм, ще ти я дам. Ти носиш ли стика, бе? Стика носиш ли го? Е, какво ще пробваш тук? Какво да правиш? Еда ми китенца, как са хипопченцата. Супер! Ой. Те са прели на майстори. Какво спреш с пила, бе? Дървена пила, викат се, кой дървена пила? Дървена пила, бе. Знаеш как сваля, бе? Не сте ли оборудвахте от завода пили, бе? Тогава, като ви ги даваха без пари? Да, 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 така беше, сериво. Вземаш се? Да, вземаш се на момента на пи и на пила да има. Кога хареса ти? Още нещо. Е, мияна купи там, но колко е миелито там? 100 лева. Виж, 100 лева. А веригите колко ги даш? Веригите. Работи, бате, може да го пробваш. Айде, бате, вземай го, работи. Колко пари? 15. Оли, 15, викам, аз де ще го даде. Как се знал краси? Как се знал? Айде, който и във шит тука, бе? Той е специално на антихаски работа. Сега тука виски, виски, тука ракия и до гостени от Марен Симпач. С челчките бъребена. 20. И колко парито и чудо? Всичкото, 20 с чанчката давам, с комплекта му. Да. Това е тиканска работа. Ясно. Е, това ракия ли? Не знам, ако това е хвило. Ама може ли да се пие? Към това ще пробваш. Къде еш 20 лева, ще разбереш кое. Дали вино, дали ракия, дали да... Я той друг се маха. Майни го. Аз как ги го. Тук е от Холандия. Чакай, не дърпай. О, холандска сока. Тук е от Холандия. А, Рива, пеца, ще свърши ми така. А, няма къде да идвам. Кой е? Кое? Учлан за телевизор, бе. Касети няма, не ли? Не, бе, имаш и за флашка, добре. Имаш компакт диск. Не, тук е тия такос. Трябва да има за касета тук, може би. Тук за касети има. Чакай, може. Компакт диск. Ето за касета. Извадихте го. Всичко можеш слушаш. Флашка, машка, компакт диск. А, един не ме занимай диска. С 10 лева почваш сега да прекараш много. Няма Серго Мерго, давай, отнасяй го. Ще дам ли ни колони, бе? Охо! Те поне лесно се закачат на щипки, чуваш? На щипки са колоните отзади. Как на щипки? Ей така, само буташ го ти и страгаш щипки. Взема, имаш радио хубаво. Как да го пробваш? Ей, там ще виждам.
Как ще го пробваш? Е там горе, бе? Ама няма. Томполона трябва. Е, Петца, обрати ганите. Какво съм обрати? Обрати ганите. Е, вземиш ни слушалки, ще го ръгнеш, там ще пробваш. Абе, няма да го сложи, аз сега не обрати. Работи, бати, колегите, бе, дигай. Бе, това вече телевизора да включиш радио, всичко. Да, е, виж кога стълба е, мам, Петца. А, Петца. Петца се сгъваема. Сгъваема стълба. Има ли работеш, да? С батерица, всичко. Качваш се и тръгваш. Колко пари? Самокат. 300 евро. Какви ли работи няма тук? Аз съм пензелит. Добре. Добре. Хайде на оригиналната стока! И още ли си тук, бе? Тя пахти, каква цена са и тя? Двойка за 50 лева. А тя комплект върят, бе. А гривната колко е? Сорва, сорва, сорва. А той за знамето колко е? Той? Епси или лев, а? Ей! Знаеш ги цените, бе?
Ги завърх там. Ади, истинска кожа. Истинска кожа. От казармата ти ли остана някакво колан? Какъв е тоя воен ток тук? Какъв е тоя магазин? Колко пари колана? 20. Сега ще я взем. Нямаше стъпка. Стесна кожа. Кутата, виж колко трама е. Не, бе, ти като искаш вземи катарамка, да, ще дам колан кожан. Твоите колани за тебе няма как да фанат. Имаме, брат. Ама, лацата на водичкия колан, дето кой им повъсне. Е, тези как са фанати, има защити, има фанати с капси. Защито с колет. Ясно, да. Old fashion, деца. Я да видим. Охо, стари книги. Тук има, има. Тя, кой да чете? Тук няма, може да продава. Оле, оле, 10 като няма. Е, сега, отиди. Отиди да се разкарва, като няма продава. Това искат 15 казва. Книгите, която са наса? Немските там книги. Ей, тия тук. Ей, те скъсаните книги, която са наса, викам. А? Е, че те комплект върват. Колко? Добре. Имам един човек, ще го пратя после. Водички, скоро сезон ще се отвори. Mama,
Тези когато са аз са? Тостерите. Тесте? Да. Тесте. Добре. Коста, мурташки? О, добре, добре, добре. Коста, Крокса, извади ли го Крокса? Е, това е дистанционния микрофон. Пацан, микрофона сега. 150 лева. Е, още го държиш на 150. Дали ги продават колегите? Айде аз сте нататък. Кога ще отваряш? Десет часа, като свърша тука. Ми след половин час. Може и те да е. Оле, рамки на колета. За веригата нямаш ли каунци? Имам би. Къде са? За веригата иска отгоре. Де, предпазда, предпазда. О, ти батерии имаш, бе? Кога цена са тия батерии? Едната е 100 долара 70. А само ти я взимаш? И още една имаме и трепта тук, голямата. Къде? Здрасти! И тя каква цена е? И тя е на 100. И като се знам колелото сега, каква е... Че изключвайте. Then I cut the glowing.
Не, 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 колко бигате? Не знам. Малко трябва да ете. Тука не е малко да бигаме. Да, не е малко. 350, не може да ето. Толко е? 610. Оли. Да, малко не може да имате към бигатели. Кипър го даш? А? Кипъри? Без пари подарявам го. Защото да няма документи. А? Документи ли няма? Има документи, има всичко, ама днеска, който го иска, може да го вземе. Откъде е вноса? А? Откъде е вноса? Швейцария. О, и мито ще има. О, той е най... Значи, който го вземе без пари, ще тегли голяма мъка, докато му плати мито. Няма го ли, срещу хара на гората? За гората само. За гората? Какво му търсиш? 7000 му търсим. 2006 година, пусквам на SM610. Само да е така. Моторчето 3500 евро. Слагаш хартийката, тютюнчето и като затвориш кутийката и излиза цигарата. Колко са тия играчки? 10. Двете, ако вземиш 15. Да, ме на Дарт Вейдър. Зареди ги. Светят ли? Трябва да се бъде, да. Иначе се трудно ще ги продадеш. Като не работят, трудно се продават. Това с малката китара, кова пари? 60 лева. А тя е истинска, значи? Компресорчето колко пари? Е, тая количка колко пари? 100 лева. 400.
Стив е от училищата. Да. Конструктора е от това. Да, аз разбрах. Серго, какво ще возиш? О, ми так. Какъв е, не се обаждаш? Действаш ли? Научи ли го? Не, действам. Научи ли го? Не, бе, аз действам. Няма време. Обади се, ще излезем за едно на място. Няма време. Да виж какво става. Ще хвърлиш всички тази. Един път излязах и тело, само телове и капач и гвозди. Ама на всяка крачка тело. Ема те се познават. Познават се телоци. Ах, познават съм. Как да не се познават? Не трябва да ти обясня някои работи. Какво си играл? Вадиш всичко над 50, което е. Стойност 50. От 50 нагоре, 60 до 70. 75 вече са ти капачките от бурканите. Не знаеш. Другото под 50 всичко е желязо. Да, да. Абе, ще дойда да те видя аз. Лозарството сега напъва. Ще тук е много буйно всичко търгуваш. Е, аз правя ново 9 декара и там е... Оле, мале, там ли е истина? Старите са лесни. Добре. Хубаво, аз ще звънна при ако дойда. Не е зипо. Дайте си, ребята, печка. Ти колко струва, шефе? За тебе трля. Ай... Не знам, печка. Ти телефон. То с руския часовник, откъде го изкопа славата? До вечер искам да ги видя в Ютубе. Там са. Айде да видим. Ти си направил антик марк тука. Руски часовници, слава. Знаеш как ще им се радват руснаци, като ги гледат? Вот, дорогие друзья, слава. Старые часы. Это вообще без запчасти. А что такое? Старенький, без ключов. Ой, пари имаш тук ти? Мале, туркиш мюнцен. Thank you.
Айде, с животно здраве, бе! Чекали има, чекали има трошко! Да, краса. Виж какво става тук, да е. Виждам аз, магнит имаш ли? Кое? Имам, искаш да знам. Те са истински, бе, те не виж, че са купани тия. Да, да, купани. Купани са, бе, тези, спаченаци. Не, аз ще подава спаченаци. Ето и сега, ето и сега. Ето, магнит, ето, това е желязо. Ето е, не. А, ето е желязо. Ти ги знам. Ето, магнит. Мали, ме? Бе, човека няма се излага тук. Това е реплика. Това си чух оригинал тук. Не отдивам от магнит. Също оригинал не получи. Щом е в кутийка, човече, няма как да не е оригинал. Зато и се запазва, да не се пипа. Значи това са от пендара, сега като вземеш един голям гирдан. Аз като го разчанчиш. Като го видя, още за какво състояние разбирам, че не е ментирал. Като и си личи. Поръчката го знам. Да, да. Като го... Още като го видиш, знам защо. Ой, той какато е бимберлик. Ако е, сега, ако е съвременно, виж как да, този разлика от жена стила, аз му го показвам. Гимюш, бе, гимюш. Китайски ментет. Да. Аз имам две такива, купих. Знаеш как е, един до две при мен. А как ще купиш? Един до две при мен. Ама аз знаеш какво ги купих? Сега чашката на това, ракиката върху него, така малка чашка, за подложка го ползвам. Знаеш от къде е при мен? Минала 71, гледа там джунджурите, взема 4 неща, вика там това. Нямам пари, викам, дай ми го, викам, бе. Знаеш ли колко народ излагаха на елинца по 1,52 лева с тез? Пак лъжах тук по 20 лева ги по 30. Китайци, ама има и много китайци. Аз такива миналата година имах. Китайците имах 6 броя в кутия. Гледа не се излъж с по една цистинка от коя година. Защото китайците печатат само. Същата българ, чуваш? Китайците печатат и българската. Едната цистинка, дето струва 1500, някак по 15 000 лева, дето продават. Ред кажа. Не, една цистинка много рядка тя. А, да. 80. Деца е сбърка люш матрицата, направиха и китайците. А бе, те в Русия, знаеш ли колко руски пари на Екатерина Велика направиха, напечатаха? Аз тук ме няма така калъп, аз ще ги печатам, няма аз. Кое? Матрица, нали, печатам. Няма бе, лееш с калай. С калай. Отливаш половинката, после другата я захлюпаш, после върху другата. На глина, на обикновена глина. На времето ето правих много за рибата, да как отливахме. Защото калай е в дупката, ставаше. Катинарче, колко пари ти катинарче? 3 лева. 3 лева, Какво ще ми показваш сега? Коста, ай, пак с тия сандали, ба. Не ме занимаваш. Сандали, виж. Еко, е, лупки има. Сандали има. Това са сината, 44. О, добре са. Добре. Колко пари? 20, 15 гривна. Колко? 15 гривна. Еко. Ами дай ги, бе. 5 чипта продавай, това е истина. О, де ги напара? Те ги оставих, сега като и дайте ги сега. Ще дължи към магазина? Ще го ме. Тя е турбичка да ги сложим. Тя знаеш за коса? За велосипед са тия? Да, бе, да, бе. Като караш тук педалите, ти влиза въздух. Да. Те специално са за колело. Значи сложи една турбичка. Ай, сложи ги и прибери ги, тук ще мина да ги взема по-сна. Сега няма ги разкарвам. Каква е тази лупа тук, бе? Загледай на пари, а, о, че на врата можеш да я слагаш.
Ко правиш? Вари ли днеска или днеска не вари? А, вари ли, да. Ще погледнем май да завърша с първата част. Малко почивка и пускаме после втората част продължението.